Все трябва да има изход от това. Да, има, но пътят е само един и минава от тук. Няма да захаросвам нещата. Кралството не се е сблъсквало с по-голямо предизвикателство. Нищо лично, Вейриан. Време дойде съдбата си да променим. Сбрани в юмрук врага си ще сломим. Вървим все напред, в страх не ще живеем. И веднъж тръгнали и няма път назад. И в суд, и в фейк, дори пред всякакви трудности не ще се предадем. Погълим през вода, непознат е за нас. Не страха да вървим. Няма да бъде лесно, но е единственият ни вариант. Кой е с мен? Време дойде. Домът си днес да защитя. Ти ни води. Имен. Само напред и няма път назад за мен. Страни в юмрук, врагът да победи. И дори победи. От себе си всичко аз ще дам. За своята страна. Отзори, чак тогава, все напред, до един ще върви.